Това ден продължава и, както ви казвах, стъпваме на политическия тепих, но този тепих, който касае надпреварата за местните избори. При мен е Александър Томов, кандидат за кмет на София от Българска социал-демокрация Евролевица. Здравейте, господин Томов. Здравейте. Как сте? Попитах ви също, като влязохте в студиото. Готов ли сте за тази битка? Абсолютно. В чудесна форма съм. Независимо, че тази сутрин изпитах напрежение от огромните сътресения в столицата. Ще стигнем и до тях. Вероятно, те попадат и в вашите приоритети, които ще разказвате на гражданите на София по време на същинската предизборна кампания, която буквално започва в петък. Така че не остана време. Но първо, ясни са вече кандидатите. Като основни политически ваши опоненти излизат двете лица от големите формации. ГЕРБ и Продължаваме промяната, Демократична България. Антон Хекимян и Васил Терзиев. Какво може да ни кажете за тези това, кандидати? Това, което чувствам... Така, притеснявате ли се от появата им? Разбира се, че не. Това, което чувствам, е неопитност. Липса на опит в управление на големи системи, каквато е София. Липса на познание даже в някои отношения. Чувства се по начина на изказа, на говоренето, за обикалянето на конкретни теми. И разбира се, това, което искам да се сблъска на тези избори, ако дадете възможност вие за дебати, т.е. вие медиите, да се видят тези конкретни програми. И не само това, и какво до сега са правили тези хора. Тъй като аз влизам в тази битка и политически, не го крия, тъй като години наред се боря срещу системата, която направи България изостанала страна спрямо другите европейски страни. Бях един от организаторите на протестите. Друг изразител след кандидатите на този тепик, за който вие говорите, няма, който едновременно е бил част от тази протестна вълна, която хората подкрепиха. И същевременно, който изразява експертност, опитност. Така че на това разчитаме. А доколко хората ще излязат, защото вие казвате големите партии. Кои са големите партии? Те имат по 9% покриване при огромни пари, които вкарват. На фона на всички останали формации, ГЕРБ, Продължаваме промяната, печелят най-голямото доверие. По 9% и нещо, имаше право на глас, т.е. ниска легитимност. Но искам да кажа друго. Ние разчитаме на останалите 65%, които не гласувах. Нашата амбиция, партията на негласувалите, на нямото мнозинство, да излезе да гласува. Дали обаче ще излезе да гласува, господин Томов? Това е битката, иначе за какво го правим, за какво е тази конституция, за какво са тези закони. И ви питам в контекста на избирателната активност, която ще ви кажа, отвратително е това, че хора се стоят вкъщи. Искам да ги призова да кажа чрез вас, хора, не стойте, защото това е единствения законен начин да се направи за страната нещо по-добро. Ако влезем в хипотезата, че вие печелите тези избори, какво ще направите първо? Кои са първите три задачи, с които вие ще се захванете? Първо, изцяло ще приема въпрос задавам, същия въпрос задавам на всички други ваши колеги, които изцяло ще направя нов бюджет. Нов бюджет. Този бюджет поддържа една политика. Да, но Васил Терзиев е, как да кажа, част от едно управляващо мнозинство, което повтаря този бюджет, защото той беше пред сега, за съжаление. И този бюджет, който сега влиза, който подготвя, аз го познавам в основни линии Асен Василев. Отново повтаря същата политика. Политика на бедност. София е бедна, спрямо другите европейски столици. Политика на ограничения, политика на вечна липса на пари и на комедията, която вчера чухме, че трябва да имаме вече доноси, за да имаме бонуси. Тоест, трябва да се доносничи, за да разкрием тези, които не плащат данъци. Над 3000 лева, когато да, се касае, и да но получиш трябва да се 10%. Имаме тази тема в предаването да, малко по-късно. Но само да кажа, това, че някой заявява нов бюджет, това е едното. Второто обаче, радикално нова и мащабна програма за чужди инвестиции. В София практически няма чужди инвестиции, които са за големи проекти. Това, което има всички други столици. Това е много хубаво. Чуваме го като обещание от кандидат-депутати много пъти. Ще трябва да ме покажа точно един път. А не толкова лесно, между другото. Напротив, как се привличат чужди инвестиции? Ето, аз докарах най-голямата за 30 години инвестиционна група. 1 600 000 000 евро, известният проект Света София, на който аз бях главен изпълнителен директор. Трябва да ме поканете да ви покажа документи. Корупцията спря този проект. Мога ли да кажа имена? И да си премълча. Ако може да го докажете това нещо. Естествено, че мога да го докажа. Това е елементарно. Ако дали ли сте сигнал това нещо? Да, по пъти се да осъда бивши премиер Бойко Борисов. Отказаха ми да ми образуват дело. Официално документите са в мене. Но това, което е безспорно, че този проект беше одобрен на най-високо ниво, че този проект беше подкрепен от големи банки, американски, не, това бяха 7000 работни места. Купихме голф клуба, който е в Елин Пелин. Това беше уникален проект, който развиваше София на северо-исток.
освобождаваше центъра от много натоварване и беше наистина грандиозен проект. Само да кажа, че основният инвеститор, който беше, който от Хонг-Конг, той е инвеститор в Макао, в Дубай, и даже за сведение на хората ще кажа, че този проект, който аз искам да покажа сега, защото целта ми на тази кампания е да го реанимирам. Аз искам да го започна. Ще ви попитам, дайте конкретно какви проекти виждате в момента за София, но вие казвате да реанимирате този проект. Ето този проект, например, който е най-големия по обем, такъв проект не е правен. Защо той според вас е необходим на столичани? По няколко причини. Първо, защото освобождава централната част на града от това претоварване, за което почнахме разговор. Създава един принципно нов модел на градоустройство на север и северо-исток от столицата. Това са нови квартали, но също времено това е нов културен, ако мога да кажа, културна инвестиция, защото акцентира върху историята на столицата, акцентира върху всичко това. Тоест, виждате ли, ние нямаме време от много говорене, от много спорове, от караници в парламента да стигнем до тези проекти, без които не можем. София няма да може да продължи да се развива по този начин, защото не само задръстванията, вземете какво става с водите, с чистия въздух, който го нямаме, с болестите, породени от мръсния въздух. Всичко това ние се нуждаем от големи реформи. Ето, чистия въздух искам във всеки български квартал да има постоянен измерител, който хората да виждат, да разбират къде живеят. Има, между другото, такава организация, която има такива станции, може би сте чували. Аз всичко знам за тези станции, но веднага мога да кажа, не лъжете хората. Те измерват частично, те не лъжат. Те измерват в отделни квартали. Скриха обаче от хората, защо казвам тежката дуба лъжа, защото те скриха от хората информацията. Служете на Лъвов мост, служете на Лъвов мост, служете в Хиподрума, служете в Красна поляна, служете в Надежда и в Обеля, там където има тежки проблеми. Добре, да обобщим, чужди инвестиции, станции за измерване на въздуха. Решаващата е чужди инвестиции, промяна корено в бюджета, нова градска бюджета инфраструктура. Бюджета в посока на чуждите инвестиции или нещо друго, защото Васил Терзиев, вашия колега опонент, каза повече пари пренасочени към районните кметове, за да може да се стига до всички квартали на това София. Това е повеля приказка, която вече много години се повтаря. За да седе на районните кметове трябва да има бюджет. Бюджет е беден. Това ви дам един пример. Той е 2 милиарда и половина. София създава 50 на 100 от брутния вътрешен продукт на страната. 45 на 100. 43 на 100 от приходите в бюджета дава. А ако сравните бюджета 2,5 милиарда с бюджета на страна, ще видите, че е на 10. Даже по-малко. И т.е. какво се получава? Че бюджетът трепери, зависи от това дали държавата ще даде нещо. За тази година, госпожо Инджова, бюджетът дава 8% само от капиталните вложения. 48 на 100 мисля от евросредства и Европейската инвестиционна банка и 44 на 100 от собствени приходи. Т.е. това е. Знаете ли, тази година госпожа Фандъкова в бюджета е сложила ремонт на 40 и няколко улици и още 10-15 улици, които са нови. И знаете ли какво е това? Това е мизер. При над 400 разрушени улици, при тротуари, които са хиляди, които не се оправят, при взимане на заем за тротуари, което не се реализира. Тоест, всичко това ние го виждаме. И това е очудващо, че не се реагира срещу това нещо. Защото свикнахме да живеем посредствено. В предизборна кампания, независимо дали е за местни избори или парламентарни такива, като избиратели всички сме свикнали да чуваме хубави обещания. Ще го чуем и сега в контекста на тази кампания от всички вас, кандидат кметове. Хубаво обаче да влизаме в конкретиката и да видим в последствие какво би наистина се случило от всички. Тук има една разлика, която може да оценят и зрителите също. Кажете. Аз това съм го направил. Аз го бях докарал тук. То беше тук. Говорите за проекта. За този проект, да. Ние покажахме 27-8 милиона. И сега ще се опитате да го реанимирате. Точно така. Искам просто да видите тези документи, които доказват как е спряно, защото това е същата история, която се сипва страната. Опит една група лица да контролира всичко голямо. Да не допуснат да се направи нищо голямо без тях. И от тук блокажа на инвеститорите. Какво е вашето обяснение? Вие казвате, че сте подали необходимите сигнали, обаче отказано да се образуват каквито и да било. Защо да не е само за този случай? Прокуратурата не пипа властта. А сега готов ли сте пак да го направите? Разбира се, това са документи, които аз вече съм дал. Защото едно е да говорим в ефир, друго е да се произнесе орган, който му е работа да казва. Не, това просто е въпрос на има или няма на степен на медийно отразяване. Корупцията е абсолютно очевадна. Въпросът е, че тя трябва да бъде доказана. Всъщност и Европа за това в някакви моменти не ни харесва и казва не, защото така, трябва да има. За да има доказателство, въпросът е кой доказва. Или доказват органите, те отказват, защото това е власт, или медиите. Медиите пък приемат дума срещу дума и приключва с темата. Ето тази тема, например, въпреки моето усилие, при това, че Сашо Диков, примерно, друга телевизия, я сложи на масата.
тя не беше подета, тя беше потисната, тъй като засягаше първото лице в държавата. А веднага мога да кажа, да, аз не виждам, да, честно, ето, защо вашата телевизия, така BTV или който те друг, не взе тази тема. Ето, аз искам в момента сигурна, да се тази тема. Само не ще кажа... От коя година е това събитие, за което говорите вие? Ами, големия скандал става 2017-2018. Със сигурност е било отразено така или иначе. Друг е въпросът, засягаме... доколко... Да, смисъл, не, първо не е тема. Второ, тема е от гледна точка на реанимирането на проект, който вие обяснявате за столичани. Госпожин Джова, може ли да не бъде да тема инвестиция за 1 милиард и 600 милиона, зад която стоят Bloomberg, стоят големи корпорации? Тема, разбира се. Същото тема и стане с Volkswagen, същото тема и с всичко друго. България имам няма големи инвестиции. Тема да се обвиняват медиите дали са заели с една или друга тема, обвинявам. Защото аз смятам, че през 2017 не ще проверим между другото стана любопитно, медиите, на колко е било отразено на Само да кажа, този че чужди инвеститор в Сирена до ВКС в опит да спре един корупционен договор и там беше казано директно, че това е престъпен договор. Този договор е доказателство за корупцията. Ще видите. Нека да прескочим темата. Просто захващам се за момента, в който за пореден път предизвикахте ми интереса определено, но за пореден път чувам от така политически лица, от хора, които искат да влязат в политиката, че всички други са виновни, ама най-виновни са медиите. Не, това не съм това, казал. Ако обичат да ви поправя, това да. Първо не го твърдя, защото медиите са частни и свободни. А казахте, че второ, медиите не са второ... се захванали с тази тема и ами по няма тази друг... линия вижте, аз само било казвам... потиснато от друго. Аз но само казвам, да? Главното, разбира се, не е това. Не е точно. Главното, разбира се, е прокуратура, следствие, но те отказват да занимават с подобни неща. И не само по този случай. Да видим. Да видим. Направете отново стъпките си. Ако има, аз ще направя такъв. Ако има интерес, аз достатъчно съм рискувал, внасяйки в прокуратурата сигнала, имайки от писма на прокурор. Отговор? Не, отговор, че няма да образуват следствие, но това е частен въпрос и така нататък. Да. Но истината е следната, че това са част от инвестициите в София. И защо не идва чужди инвеститори? Така че аз знам господин Терзиев колко има връзки с тях. Аз съм един от най-големите така, проводници на големи инвестиции от видима идеал до наши дни. И Прамот Питал и така нататък. Той е с крупни инвеститори, така че нека да спорим на тези теми, но пак искам да кажа. Не е това важното, вие сте права, важното е какво ще построим реално. Аз искам да има отваряне на София чрез нови проекти на север и север-исток и то създаване на супермодерни квартали Милано Древище кръста или новите райони на Виена или даже това, което край Париж се прави. Тоест, това е аналогичен модел, който в големите световни европейски столици се прави. Доколко силен се чувствате вие в тази кампания, метафорично го казвам, а не буквално силен, а по-скоро като доверие, което ще спечелите на софиянци и смятате ли, че вашите съдебни дела, обвиненията за източване на ЦСКА, кремиковци ще се отразят на хората и ще трябва да го говорите отново? Искам да кажа, ако така се задава въпроса, вероятно не. Но истината, въпрос трябва да се даде по друг начин. Питам, дали ви притеснява това? Не ме притеснява. След като съм спечелил всички дела по въпроса, и след като няма как частни инвеститори да сточат от себе си, от джоба си да вадят, всичко това са груби лъжи, но точният въпрос е, кой стоеше за това? И аз ще кажа корупцията. Тази корупция, с която нито Терзиев, още по-малко Хекимян се сблъсква. Аз се сблъсках, победих юридически, навсякъде. Пет инстанции, различни съдилища, тотално. Че това е лъжа, който се твърдяли. Повдига ли се периодично този въпрос? Да, има още хора, които не, по-малко, намаля разко, но... Да ви питат, да се опитват да ви... Да, опитват се, да, точно така, защото голяма част, особено, да кажем, по-млада публика, не са чули, не са разбрали. Но аз не само победих във всички съдебни дела, аз твърдя. За тази история стоят конкретни лица, които спечелиха милиони, откраднаха милиони, това е също корупция. Разликата между мен, поради опита ми и тези други кандидати, е, че аз се сблъсках с тази корупция. Сбих се с нея, ако щете, груба дума, но се сбих и победих. Това е. Те не са го изпитали. Те са достатъчно млади, не са живели в България, не познават тези отношения, поради което, извинявайте за нескромността, но аз имам уникален характер на тези избори. Поради природата, поради битката. И освен това, аз не съм допуснал никога компромис с големите грешки на прехода. Аз бях канен 5 или 6 пъти в различни правителства, схеми. Винаги съм отказал поради несъгласие с основни решения в минали години. И ако ви интересува, ще ви разкажа някой път, защото това направи България бедна. Това направи зеления проблем, за който се говори сега. Това направи 60% от икономиката беше унищожена след приватизацията. Какво обикновено ви питат хората сега в кампанията, когато се срещате с тях? Нови въпроси се задават. Главно как се реши въпроса с паркингите, с трафика.
какъв е отговора, който им давате, защото това е още по-важно. За всяко нещо ще предложа абсолютно конкретно решение. За паркингите голяма, налага се голяма реформа. Ние имаме между 15 и 20 пъти по-малко паркоместа, отколкото искат броя на колите. Първото задължително искам да принуда всички строители, когато, да кажем, правят кооперация от 50 апартамента, да има поне 100 паркоместа вътре. Тоест да могат и да отдават, да могат да се знае, че в едно семейство може да има две коли. Може да има някакъв път три коли. А второто, което искам да се направи, искам да се направят безплатни паркинги, това се говореше много, не се направи, в точно определени места на града, които да бъдат отдушници, за да могат, примерно, искате да дойде до тук, до нова телевизия, спирате някъде от там, имате метро или имате директен добър градски транспорт. Разбрах. Така и още много неща. Ще чуя тези неща, съм сигурна, че ще ги чуем по време на самата същинска кампания, която започва в петък. Още веднъж казвам, на финала сме на нашия разговор. Така както ви карах в хипотезата, вие сте спечелили изборите и се захващате с първите три проблема за решаване. Смятам да се представя да не бъде изненадата на тези избори. Искам да сте изненадата на тези избори. Искам сега да ви вкарам в другата хипотеза. Не успявате. И отиват на балотаж двамата претенденти на ГЕРБ и Продължаваме промяната, Демократична България, Антон Хекимян, Васил Терзиев. Къде ще отиде вашата подкрепа? Това също не е малко. Не ме е страх. Не смятам обаче, че е правилно да говорим за втория тур. Преди да е минал той. Този въпрос и тук казвам, че го задавам към всички, има, не само към вас. Не, има принципен, отговор обаче. Аз смятам, че след 20 години управление на София от ГЕРБ трябва промяна на всяка цена. Да търсите ли скрития отговор на въпроса? Търсете, защото ще кажа, защото има и още нещо. Него ли ще подкрепите? Така, няма да отговоря. Аз не съм убеден, че той ще стигне до втори тур. Не сте убеден, че ще стигне до втори тур. Нека обаче да кажа нещо друго. Тук има едно изречение. Много, много, много ценно за хората. Промяната е необходима категорично, но има и още нещо. Лидерите, които искат кмет, трябва да бъдат независими хора. Това е София. Аз съм независим, над мен няма никой. Те всички изпълняват партийни повели. Благодаря ви, господин Томов. Успех в предизборната кампания. Тепърва ще видим какво ще решат гражданите на София. Ето и темите, които остават до 12 при нас, уважаеми зрители.